Здравейте, приятели! Тази вечер в лабораторията за рифове ще ви представя два, така да наречем, прогресив рок рифа, свързани. Те са характерни за своя стил, по-скоро не знам точно ли са прогресив рок или какви са. Са приятни. Приятно слушане. Не мисля да правя анализ, ако някой реши за необходимо да го направим, да ме отмени.